Правителството даде съгласие бригаден генерал Красимир Станчев да бъде освободен от длъжността началник на Националната служба за охрана. Оставката на Станчев бе поискана от парламентарната група на ГЕРБ, а след това и от президента Румен Радев, заради изпратените от НСО писма до отговорните институции за ограничаване на достъпа на граждани до парк Росенец, където се намира летния сарай на Ахмед Доган. Писмата бяха разкрити пред медиите от премиера Бойко Борисов. След скандала крайморското имение на почетния лидер на ДПС и грубото поведение на служители на НСО към бившият правосъден министр на Бойко Борисов, а сега партиен лидер Христо Иванов, управляващите обявиха намерение и за законодателни промени. Герпи Обединени патриоти ще внесат поправки, които да дават възможност на директора на НСО да може изцяло да определя кои да са допълнително охраняваните лица, обяви лидерът на НФСБ Валери Симеонов. Сега преценката се определя от три член на комисия, в която влиза началникът на службата, председателят на ДАНС и главният секретар на МВР. Очаква се е резултат от вътрешната проверка на НСО, която трябва да установи дали служители на службата за охрана са извършили нарушение, не допускайки Христо Иванов да стъпи на публичния плаш пред имението на Ахмет Доган. Първоначално от НСО отказаха да потвърдят, че въпросите лица работят в службата, но общественото недоволство принуди президента Румен Радев да разкрие, че мъжете са охранители на държавна заплата.